Здравейте, хора! В този епизод на рубриката EcoCast ще слушате мен, Ани и Балин, с който си говорим за възобновяема енергия. Това е драматично понятие. Балин също така е част от една любима моя организация, Greenpeace. За какво друго си говорихме в този епизод? Говорихме си за транспорт, говорихме си за отопление, да. И говорихме си как може да променим навиците си, как има значение какво прави всеки един от нас. Може да си мислим, че ние сме малки на фона на целия свят и глобалните заплахи, не знам си какво, обаче всеки ден, всяко едно наше решение, дали как ще стигнем до определено място, дали как ще палим печка или няма да имаме печка, откъде и как си зареждаме мобилния телефон или хладилника, има значение. Да, и може си турнете примерно на така покрива на вашата къща. Чакай, че или на бабината къща. Да. Един слънчев панел, примерно, и поне ще един. Сте по-еко. Може и повече, най-добре по-еко. За водата нещо също може да направим, нали? Добре. Какво беше за водата? Ами, то е, да, пазители на водата, ама не знам дали да го... Да, още си говорихме за една много яка кампания на Greenpeace. Пазители на водата, в която, нали, направиха си хората вебинари, написаха стати, изобщо имаше някакви много яки неща около тая кампания. Да, и в вебинарите се включиха колеги от различни организации, които говориха по най-различни теми. Имахме тема за водноелектрическите централи и тяхното въздействие. Да, водната енергия е възобновяема, само че някои от централите имат доста сериозно негативно въздействие върху реките и всички техни обитатели. Говорихме за красотата на Дунав, познаваме ли Дунав или не съвсем. Говорихме за... Всички тези вебинари могат да бъдат видени в YouTube канала на Greenpeace, да, и в Facebook страницата. Пуснете си, по принцип може да се пуснете и този епизод да го чуете. Той е изключително страхотен, защото си говорим за всички аспекти на възобновяемата енергия. Не всички, естествено, няма да се изхвърлям, но си говорим за някакви яки неща, които и ние като млади хора може да си помислим за тях, а пък може и да актнем върху тях, т.е. да действаме. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство –